Ако съди по картата, мисля, че корабите ще са в обсек до 1 час. Какво е това? Спомня ли се вече? Не, нищо не помня. Мога да чета, да пиша, да работя в пулта, но нищо не помня. Когато те намерих, беше много тежко ранен. Ще се оправиш, ще видиш. Не, няма да се оправя. От 1 месец гледам картите. Не мога нищо да се спомня, защото имам имплантиран чип. Какво означава това? Кой съм? Откъде идвам? Току-що дойдя на Варка да ви извънредно положение и да ви прави в националната сигурност. Непосредствена заплаха. Планетата е обградена от тежко въоръжени кораби. Имаме 1600 лазер насочени към Адмиралтейството. Дигнете седмица си незабавно. Искам видео от камера 345-5601 и от камера 22098. Блокирайте всички изходи. Включете генерал Авар. Мисля, че знам как да помогна. People like me.